Съжалявам за забавянето на отбора, обаче вкусна е. Да. Това че е вкусно. Което нале? Може, виждам вкусна кола с грозди. Да, бе, също. Изглежда вкусно. Изглежда. Не съди книгата по корицата. Много е вкусно, Кати. Никой не се хвати. Някакво кисело сладко, да. Яй го. Много е гадно, брат. Какво ще пеем? Не знам какво ще... Така ще пеем, аз съм болна. Вкусна Куба Либре. Куба Либре означава кола с грозди, да знаете. Краве мляко, захар, млечна суроватка, аромат Куба Либре, осветител, карамел, жива закваска. Бате, тук има живо нещо. Бъй, отворихме са. Значи, ако до един час ни отговорим на някакъв въпрос, значи сме мъртви. Така, сега мина минута и половина. Минута и половина. Вече сега остава с... Така, сега трябва... Трябва сега да пеем. Какво ще пеем, бе? Белът любов. Да, викам. Любимата ни песен. Mama, whistle baby, let me know. I'm gonna show you how to do it in the style flow. You just put your lips together and I can really go. Mama, whistle baby, here we go. I'm baking a meatball. I'm baking a meatball. Не знам, не може да ми защото аз не трябва добре как се. Да, бе! Те ще опробвам. Кати, аз съм най-лошия певец, който познаваш. Ужасно е, брат, не Тя бе хубаво. Даже го се започна на шумка. Пробвайте. И за какво да се отровили? Да, да умрем заедно. Добре, маме. До смъртта! Чакай, нямаме ли твоя бе? Бате нямаме. Е, добре. Не, ужас, това е лепи нещо, бе. Как може това да е толкова готино? Виж, това трябва да е кола. Ама да, това има... Оле, гола сиси! Виж ми колко съм готина, аз съм гола сиси! Вали. И така, кажи, готови? И чао!